Вандерсон опита да намери Ококи. Кафу, възможност и гол! 1-0, този път Джоната Кафу успя в 27-та минута, той открива резултата, да. Вандерсон много добре се ориентира в ситуацията. Нямаше и рикошет в защитник на Динамо Тбилиси. Все пак в крайна сметка вдигна победоносно ръце Джонатан Кафу. 1-0 за Лудогорец. Логичното се случи. Никой няма отясно. Затова Вандерсон наляво към Марселино. Марселино за Кафу. Кафу в наказателното поле. Удар на Кафу и гол. 2-0. 34-та минута. Кафу удвоява преднината на Лудогорец. Нали пък не е застрашена позицията на голмайстора Клаудио Кешеро. Прекрасно овладяване от страна на Кафу и прати топката и в топката. Футболистите на Лудогорец. Кишада сега, удар от дистанция и гол. 61-ва минута, 3-0 за Лудогорец. Голмайстор Кишада, който получава одобрителните възгласи от с левия крак. Съвсем не се поколеба да отправи този точен удар, оказал се голов. Значи, так му бях започнал да ви